Здравейте! Днес в творчеството на Емарт ще ви представя как да си направите една декорация за дома от естествени материали. Ще ви представя и самите тях. Ще започна и като начало ще ни бъде необходим един пластмасов ринг. Както виждате, тук съм си подправила най-различни големини, дървени шайби и една по-голяма за подпора за отдолу. Тук имам сухи цветя, най-различни. Цветя от зебло, памучен шнур, стъклена маниста ще ни бъде необходима за напълването на ето тези прекрасни малки бурканчета. Ще ни бъдат необходими две големи и едно маничко. Ще започна с това. Може би забравих и мъха да кажа, но той също ще ни бъде за основата. Първото нещо, с което ще започна, е пластмасовия ринг, който ще трябва да увием с, както ви казах, с този памучен шнур. Той е около 5 мм. Ще започна с топлия силикон малко в началото и така ще увия целия. Ще си отрежа повичко, за да може да не ни бъде трудно, когато превъртаме. Ето че, както ви казах, аз направих изцяло на целия ринг с памучния шнур, го облякох. Следващата стъпка, която трябва да направим, е този ринг по принцип ще застопоря тук долу на голямата шайба и тези малки дървени шайби ще застопоря по този начин, ще ви покажа, като ги отново залепя с топлия силикон, но ще гледаме да направим нещо като стълба от най-различни големини, ето по този начин, и ще добавя примерно още една, за да можем, като обърнем, да бъде ето по този начин, като стълба. Ще започна лепенето и ще изчакам да изсъхнат. Ще притискаме и ще изчакаме да засъхнат. Ето че, както ви казах, съм залепила дървени шайби в средата. И ще оставя на страна. Както виждате тук, аз вече съм си декорирала самите стъклени шишенца. Както ви казах, отдолу съм си сложила ето съвсем малко от стъклената маниста. Сухите цветя съм начупила. Както виждате, те са дълги и дори използвах и края на пръчиците, като съм ги начупила също и тях. Сложила съм и едно перце и след това сме готови с бурканчетата. Така може да се направите. Емарт разполага с други цветове, които вие може да изберете от сухите цветя, от манистата, перца най-различни, както и стъклените бурканчета. Може да се прецените какво точно на вас ще ви хареса. Аз лично ще работя с този тип бурканчета, така че декорацията ни вече на самите бурканчета е готова. Продължаваме с долната част, която тук ще прикрием, както виждате, за да не се вижда този силикон, който сложих в повече, за да може да седи здраво. Продължавам пак отново с топлия силикон, като ще поставя след това и от едната страна малко и от другата страна също. Ето че, както виждате, продължаваме с сухите цветя, които ще декорирам тук долу. Ще се подправя малко тези
красиви дървени шайбички. Ето, че и долу декорирахме, както ви казах. И остана само да поставя самите бурканчета. Определено може и да се залепят с топлия силикон, за да не падат. Но мисля, че декорацията за дома се получи прекрасно. Дори може да ползвате и за подарък. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!